Здравейте! Знаете ли кое има хубавото на януари? Че все пак може да има някой застанал коледен подарък, който още не сте отворили. Ето го и нашия. Тарам! Ако си спомняте, преди време ви бях питала за мнения за... Да, Кати, точно така, за такъв вид парна ютия. И съвсем случайно попаднахме на нея в Lidl малко преди празниците. И е време да я отворим, защото все още не сме стигнали до нея, но ето, че днес е големия ден. Между другото, Маги ме подсети за нея, за което съм и много благодарна, защото тя се стоеше там на шкафа в спалнята и чакаше да й дойде редът. Да, ето го реда и да започваме. Искаш отгоре да снимаш. Чакай. Дръпни кутията надолу. Тази четка за какво? Да, ето има и някаква четка. Ще разберем за какво е. След мен е за чистенето. Едва ли е за чистене, Маги, нали? Това е уред за гладене. Ето как изглежда. Това е покритието му. И сега отиваме да пробваме. Достатъчно е. Дай цялата. По-добре. Ето тук си има отделение максимум, до което може да бъде напълнен. В нашия случай сложихме наполовина от максимума вода и отиваме да проверим какво ще направим. Ще сложим тази четка. Къде може да... Коледната, добре. Доста добре успя. Да, подредихме на... Я слагаме на закачалчетата, отдолу имаш ние. Така ще успееш ли? Мисля, че така ще можеш да разтънеш по този начин. Добре. Вземаме я и виждаме, че индикатора вече не мига, т.е. трябва да е готова. Момента на истината, нека проверим. Ето, мисля, че се вижда и на камерата, че пара излиза. Добре, до момента имаме добър сигнал. Сега да видим и ще свърши ли нещо по блузката. Ами, аз мисля, че сме доволни от резултата, който получихме. Със сигурност има какво още да се желае, но определено върши работа и със сигурност ще я използвам. Така че официално мога да благодаря на дядо Коледа. Добре се е представил и подаръка му ще влиза в употреба със сигурност и ще ми пести разгъване на дъска, пазене на гореща ютия от деца, защото тази все пак отпред не се нагрява до такава степен, а и когато е сложена тази чечица и тя по някакъв начин предпазва, да, ще се ползва и ще ни напомня за дядо Коледа, нали така?